Малко е да кажем за Кремена Халваджиян, че е успяла жена. Тя е истинско вдъхновение. Завършила е музикалното училище и свири на виолончело. Животът ти поднася работата на стилист в някои от най-гледаните телевизионни предавания и шоу-програми. Арт-директор в сериали. Собственик е на нощен клуб. Тя е и съпруга, и супер баба. Тя е винаги различна и екстравагантна. Жена, която не може да остане незабелязана. Знаем много за Кремена Халваджиян. Но какво не знаем, предстои да научим в следващите минути от самата нея. Важно ли е за теб първото впечатление? Ми важно е. Да му се не види. Що пък не е толкова важно? Що е важно? Другия ми въпрос е дали вярваш конспиративните теории в НЛО? Моля те, не се обиждаме сега. Никога. Защо бе, какво? Защото това е ниска интелигентност, ми се струва. Що мислиш, че сме единствени тук на планета Земя? Не, не мисля, аз в НЛО мога да вярвам на всички теории на конспирацията, че като са минали, я ги вижте тия черти сега, защото ни обгазяват или ни пускат еликъв си вирус. Такива теории на конспирацията не. Добре. Какво е луксът за, според теб? Луксът какво представлява? Ми в днешно време луксът като че ли е да имаш спокойствие. Това си мисля, че е лукс. Да имаш спокойствие и да можеш да си уединен. Толкова мисля, че всичко се пренасели и задуши, че това да намериш уединение е наистина... Трудна работа. Трудна работа. Кога плака за последно и за какво? Ти си зодия рак, между другото доста си емоционална. Ми вчера пътувахме с Маги, се връщахме от един хубав юбилей и си говорихме нещо за... И не знам, за нашия син, за някакви неща. И такова ми стане, но... Да. Коя е последната книга, която прочете? Ох... Не ми казвай Шантарам, защото вече... Не, я прочетах 250 пъти. Чакай, че четах... Подариха ми две книги, направо ме срам да кажа за вещица. Защото нали знаеш, че всички ми казват, че съм вещица на добра вещица. Подсказва ти нещо. Ма вещица знаеш откъде идва? Вещ в занаята, т.е. някой, който може... Вещ в занаята, да. И аз бях много любопитна така да оправдая, че нали не звучи нещо толкова грозно вещица, защото аз не се занимавам с някакви гадни черни неща в никакъв случай. Но знаеш, че имам го това да предусещам някакви неща, да знам като кажа нещо, то да се случи или... Абе, въобще е трудна работа, е моето. И прочетах някакви много важни неща. Забрах как се казваха точно двете книги. Аз не помня, така че да, разбирам те. Имаш ли мото, Давис, или някакъв цитат, който ти харесва, който следваш и... Ми, не да ти кажа. Чак, девизи, не съм толкова спретнат човек. Бандера роза. Аз съм... Да, мене ми е всичко. Мене ми е всякакво. Днеска ми е така, утре ми е съвсем друго. Знаеш, че мога да съм във всички крайности. Принципи имам, но девиз не.